Здравейте, приятели! Добре дошли на четвъртото събиране от цикъла Пуритански вечери. Нека да започнем днес с прочит от Божието Слово, един от текстовете, върху който пуританите много често са проповядвали, който е изключително добро, прецизно обобщение на пуританското богословие. Ще помоля пастор Мануил Тинев да прочете 11 глава от посланието на апостол Павел към римляните от 33 до 36 стих и можем да се изправим в уважение към Божието Слово. О, колко дълбоко е богатството на мъдростта и знанието на Бога! Колко непостижими са Неговите съдби и неизследими пътищата Му! Защото кой е познал ума на Господа, или кой му е бил съветник, или кой от по-напред му е дал нещо, та да му се отплати? Защото всичко е от Него, чрез Него и за Него. На Него да бъде слава вовеки. Амин. Амин. Нека да се молим и да издигнем сърцата си към всемогъщия Бог, който е благоволил да ни събере този следова да ни подари живот и желанието да го познаваме все повече и повече. Нека се молим. Нека да бъде вечна слава на Тебе, Отче наш, Господи Исусе Христе, Святи Дух. Благодарим Ти, Боже, за това, че Ти си ни създал, за това, че Ти си ни възлюбил преди сътворението на света, за това, че Ти си ни изкупил чрез Господ Исус Христос, Неговото Вседостатъчно дело. Благодарим Ти за това, че Ти си вложил в сърцата ни скъпоценната вяра, си ни обдарил с Твоята благодат и си ни привлякал към себе си. Благодарим Ти за това, че Ти си ни подарил толкова голямо наследство в светиите, за това, че си ни направил да бъдем част от Твоята църква, жива част, и за това, че можем чрез Твоята сила да вършим волята Ти в нашето поколение. Молим се да ни благословиш този чудесен следовет, да разбираме повече за Твоите дела, за делото на Твоята благодат сред Твоя народ и да бъдем насърчени от примера, който са ни оставили нашите бащи във вярата, за да го следваме в времето, в което ние живеем. Моля се да благословиш Момчи, докато споделя за Джон Нютън, Боже, да дадеш спокойствие и да се наслаждаваме, да разбираме наистина за Твоите прекрасни дела в историята. Нека да бъде вечна слава на Твоето свято име. В името на Господ Исус Христос се молим. Амин. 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 Всички обичаме песента Чудна благодат, предполагам. И сега ще научим повече неща за нейния автор. И Момчил се е подготвил за това да ни разкаже. Аз искам само една дума преди той да започне, да ви помоля в времето на дискусията да споделите мнението си. Обмисляме дали да редуваме в тези пуритански вечери тематични презентации на пуританското богословие с биографиите на по-известните или на реформаторите и пуританите. Помислете за това дали представлява интереси, после когато дойде време за дискусията ще се радвам да чуем вашите мнения. И така, нека да слушаме с внимание и с наслада това, което Момчил е подготвил. Здравейте, приятели! Една от причините, поради която избрах личността на Джон Нютън, е, че повечето вярващи днес, поне в средите, в които съм бил, за Джон Нютън единствено знае, че той е автор на текста на песента «О чудна благодат». А...
Джонатан е роден в, на 24 юли 1725 година в Лондон. Това, което е интересно за него, още на 3 години е читал някои стихове от Библията, на 4 години вече е запомнил цели глави, а даже на 6 години е започнал да учи латински. Само че преди да навърши 7 години, след 7-та си година, две седмици преди това неговата майка си отива от този свят. Тя се казва Елизабет. Това, което се знае за нея, че е била конгрешанка и още от най-ранно детство е обучавала Джон Нютън с по Уестминстърски катехизис и химните на Исак Уотс. Не знам, така ли се произнася? Да. Оставяйки без майка, в това време бащата на Джон Нютън е бил на морско плаване и е трябвало да се върне след около една година. В това време момчето са го гледали различни семейства и когато едно семейство е омръзнало, са го пращали при другото. И малкият Джон Нютън си е казал, кога ще дойде татко, за да, защото знам, че на него няма да му омръзна. Връщайки се баща му, обаче не след дълго време, той се оженва повторно и втората му жена не е обичала много Джон и във времето е убедила баща му да го прати в приют. Или не точно приют, училище, интернат, който обаче за разлика от днешните условия са били доста тежки. При непослушания са ги биели децата с, как беше, розги. Мен ми излизат в главата много руски термини. И това е бил труден период някъде около 2 години. След това оплаквах се на баща си, баща му е казал, освен да те взема с мен на моите плавания. И някъде около... Това става вече в 11-та година неговата възраст. Той започва да плава с баща си. Още в началото преживява една сериозна буря, в която е бил сериозно изплашен на живота си. Даже се е молил и се е казал по-добре да се върне в приют, отколкото тук в тази буря. Но преодолявайки и полека-полека, свиквайки с морския живот, започва да уляга, да придобива умения. И вече, прекарвайки няколко плавания с баща си, на едно от плаванията, ако не се лъжи, в Шотландия, отсядат на брега, което е било един от щастливите моменти за хората, които са плавали по море, защото през цялото време са виждали само морето и небето. И това време е било много, особено за едно малко момче, е било много интересно, защото на брега той ще види много интересни неща, ще посети магазини, където ще си купи лакомства. И е очаквал с вълнение от предния ден, когато баща му е съобщил за тази новина. Слизайки на брега, той обикаля магазините, купува си, баща му казва, внимавай, ще си изкарчи всички пари. Но наслаждавайки се на всякакви лакомства, в един момент извънъж за тъгъла се появяват 4 моряци от военния флот, които са имали тогава правото по тяхно решение да го вземат. Имали се нужда от юнга на кораба и насилствено го взимат на кораба. При това забравих да, така, част от моите разсъждения. Замислете се само за едно момче, което в един момент губи майка си на 6 годишна възраст. И което в този момент няма и подкрепата на баща си и е принудено в един момент да от семейство на семейство да спи, да живее
каква мъка е преживял. Представете си някой, който има деца, нали, неговото дете, да преживее това нещо. И това е, може би, втори момент, в който той, всъщност втори момент, който той преживява тежко, това е, нали, живота в интерната. И сега стигаме до третия момент, в който той се разделя с баща си на 17 годишна възраст. Със сълзи на очи, баща му казва, нали, Господе е с теб, и той отива на кораба. На кораба още първия ден му поставя толкова много работа и това е било работа, която никой не искал да върши. И вечерта изнемощял до крайност, му дава такава малка порция, че както той се разразява, стига едва за малкия му зъб. И искайки повторно добавка, разярени моряците го набиват сериозно и той от тук нататък спира да иска добавка и се задоволява с това, което му стават моряците от тяхната храна. На него не са му оставили специална порция. А това, което остава по чинията, са събирали, той е изяждал от тази храна. Още първата вечер го слагат да яде, да лежи на пода, дават му едно одяло. Интересно, че във времето на, понеже бащата на Джон Нютън не е бил религиозен човек, той във времето е престанал да се моли, да мисли за Бога. Това, което майка му е дала като наследство, то полека се е позагубил. Но в тази нощ, лягайки си, той се моли, коленичи и се моли на Бога, спомня си за своята майка, как тя го е правила заедно с него. И се моли Бог, ако може да го извади по-бързо от тази ситуация. Ляга, заспива, сънува майка си в Лондон, както са живели заедно. Но съня бързо бил прекъснат, явно времето за спане било много малко, от ритник в гърба. С думите ставай, негоднико, започвай да миеш пода, да подготвяш храната. И втори такъв ден тежък, вече той си ляга без молитва. Няма сили. И полека-полека във времето той започва да се явно загубва надежда, че Бог ще му помогне. И започва да се настройва, да казва, значи, щом Бог не ми помага, значи той не съществува. И започва да се злобява не само се е възроптал срещу Бога, той започва да се озлобява към всички хора около него. В един момент има моряк, с който се сприятелява. Този моряк е бил изключително лош характер, който се бунтува, който не иска да върши това, което му казват. Човек, който се е раздори. И във времето той се повлиява изключително много от неговото поведение. И започва полека-полека да става като него. Но и също приема и неговото виждане за това, че няма Бог, и самата му съпротива срещу такава мисъл става по-голяма. В един момент във времето идва една сериозна буря. Вълните заливат кораба и един от старите моряци казва на този другия негов нов приятел, казва, внимавай, нали, защото имам възможност вълната да ти схвърли извън кораба, но той самоуверен отговаря, че няма защо да се притеснява и самоуверен в себе си не послушва съвета на моряка, който е преживял много бури. И в следващия момент една вълна го измита от кораба, след което Джонатан каза, дайте да помогнете му да го спасим. Обаче моряка казва, няма кой да го спаси, а пък и той без той беше такъв, че няма защо да съжаляваме за него. Може би в този момент Джонатан се замисля какво се случва в живота и че живота е много
много кратък и всеки момент може да бъде взет. Неговия живот на непокорство продължава и се стига до този момент, в който капитана кораба казва: имах желание, виждам заложби в тебе, но просто тебе нищо не става. В следващия момент той каза: това, което ще направя, като пристигнем в Лондон, слизай на брега и прави каквото искаш. Джон Нютън отговаря: това е моята мечта от няколко години. И с голямо неуважение излиза, без да даде чест и без въобще да благодари на капитана от неговата каюта. Слизайки на брега, той отива при баща си, но там кред срещата е доста кратка, поради факта, че той има конфликт с втората му жена, която той обвинява за това, че тя е виновна за неговите нещастия. И на тръгване баща му казва, че едно семейство Кетуър, които са били добри приятели на неговата майка, искат да се видят с него. Всъщност малко се обърках. Това е посещението на семейството ме преди да го пуснат, извинявайте. Има един момент, в който той се опитва да избягва, при едно от слизането на брега той се опитва да избяга, но го хващат след известно време и два дена е там в местния като затвор, при което, връщайки се на кораба, него го бият просто до абсолютна смърт. Не е могъл няколко часа въобще да стане, да се помърне, което още по-силно води до неговото озлобление към всички около него. И от този момент той няма абсолютно никакво доверие в в лицето на капитана, и при всяко излизане на брега, всъщност на едно слизане в Лондон, той иска да слезе, за да види баща си. И капитана казва: единствено начин това да стане с двама души охрана. И всъщност с тия двама души охрана той посещава баща си. Нали, те му казват: ти ще ни представиш като твои приятели, защото за да не разбере баща му до какво положение той е стигнал. И вече след това с тези двама души те отиват в това семейство Кетуър, които са стари приятели на неговата майка. И запознавайки се с тях, всъщност баща му казва, нали, за да го примами, защото той предпочита времето на брега да го прекара с други работи, да отида да пие или да яде, вместо да се вижда с някакво семейство, за което той няма и хал хабер. Но възможността все пак, всъщност той се съгласява и сам не разбирайки защо се съгласява. Разбира се, че това е Божие поведение. Но и идеята за един примамлив вкусен домашен обяд също го привлича да отиде на тази покана, да отговори. Отивайки там с двамата души охрана, сядат и това семейство има две дъщери, по-голямата от които той се влюбва още от пръв поглед в нея. И майката по време на обяда почти се пошегува, каза: знаеш ли, ние с твоята майка, когато бяхте малки, излизахме заедно и си говорихме и си мислихме и си нареждахме живота, как един ден вие ще бъдете приятели, как ще бъдете заедно и може би един ден ще се ожените. И в този момент Джон Нютън почервенява така от неудобство, всички се смеят, нали, но всъщност той не може да смях, защото наистина е влюбен в нея. След което се връща този момент, по време на обяда, това, което е интересно, че моряците виждат самата промяна в него вследствие от тази любов, която се е зародила в сърцето му. И другото, което казва майката на това момиче, което се казва Мери, тя казва друго нещо, което казваше майка ти, винаги споменаваше, казва: един ден моя син ще стане проповедник. В този момент един от моряците се изсмива и казва: Джон Нютън проповедник, при условие, че това е бил циничен богохулник, човек, който се е раздори, бунтува се против всичко. И той казва: Джон Нютън проповедник. В този момент Джон Нютън го поглежда косо и моряка
повече не се засмява по времето на цялата среща. Да. След това стига момента, в който Джон Нютън е освободен. Той слиза на брега и поисква ръката на Мери. Обаче на него му отказано. И в един момент той няма какво да прави в Лондон и без да се обажда нито на баща си, нито на Мери. Като при този отказ Мери още не се е прибрал вкъщи, т.е. неговия разговор само с бащата и с майката. Майката се държи по-меко с него, дава му някакви надежди за в бъдеще, ако Бог е решил и ако той промени начина си на живот, докато бащата е безкомпромисен. Всъщност те двамата са вярващи, семейството на Мери. Няма какво да прави в Лондон. Той заминава с един кораб, който оплава в този момент за Италия и му е свободно място. В това време вече неговото име е било с много лоша известност всички среди, всички капитани и кораби в Англия. Може би не само в Англия. Но изглежда капитана го взима без да знае кой е той. И вече виждайки проблемите с него, се случва така, че те се разминават с един кораб. Той всъщност преди да се разминат с този кораб, той казва: бих те заменил с член на екипаж на друг кораб, с всеки един, само и само да, който най-лоши от този кораб, бих те заменил. И в един момент се разминават с такъв кораб, който има болен човек, който трябва пак да се върне обратно в Лондон, за който трябва да се грижат. И макар че от този кораб, в който е Джон Нютън, няма никой, който да се поиска да се грижи за този болен, капитана прави компромис, само и само да не е Джон Нютън, не взема болния, Джон Нютън отива на другия кораб. Интересното е, че капитана на другия кораб проявява много добро отношение, знаеки кой е Джон Нютън към него, даже го кани на другата вечер, на вечера в неговата каюта. Обаче своеволното отношение и непокорното отношение на Джон Нютън, т.е. разделяйки с капитана от този първи много ласкав разговор, той промърморва: вие си говорете каквото си искате, но аз на никой няма да се покоря и няма никой да слушам. След време капитана променя това добро отношение и този кораб всъщност е бил с роби. Минавайки покрай бреговете на Африка, Джон Нютън получава възможност, да, ако по свое желание, да слезе на брега. Той го прави, подигравайки с всичките останали моряци, като в това време той се изпокарал с всички и се настроил всички против себе си. Той слиза на брега, присмивайки се на тях, че те са глупави, че остават на кораба, че ще изпълняват заповеди, той иска да си прави каквото си иска. И отплавяйки кораба, вече той има някакво усещане, че нещата не са така, както се ги мислил. На брега е имало семейство, като жената е била африканка, те са били работорговци и двамата. В един момент той започва да има усещане, че нещата няма да са както той си ги е мислил. Той живее с тях. В един момент мъжа заминава на някакво плаване и остава с жената. В този момент той се разболява много тежко от някаква африканска болест. Дотолкова, защото е изнемощял. И всички си мислят, че той няма да оживее. И когато се пак оживява, той е изключително изнемощял. И тази жена се подиграва през цялото време с него, като му дава толкова малко храна, че тя не е знайки, че той се нуждае от изключително силна храна, за да може да възстанови своите сили. Тя му дава някакви малки количества, които не са способни да възстановят силите му. И той в дълъг период от време е изнемощял. Тя нарочно се храни даже в него, там където е легнал, слагат и маса робите и тя даже гласно се наслаждава на храната. Каква хубава храна, ох, сега и чакам и десерта, и просто тя се издавала над него през цялото време.
връщайки се мъжа и той отива при него. В същото време тя настройва робите против него, те се държат за да я угодят на нея лошо с него. Т.е. той преживява изключително голямо унижение. За разлика от това, което начина на живот, който е имал. Просто Бог тук на този остров, така да се каже, пречупва в някаква степен неговата воля, просто да направи една промяна в него. Връщайки се мъжа и на тази жена, той отива при него и му се оплаква какви неща тя направи към него и той казва: аз не мога да повярвам, че моята жена може да направи такива неща към теб. А даже явно и това да е вярно, ти изглежда си заслужил всички тези неща. И всъщност той също започва да има лошо отношение към него. Като цяло той прекарва някъде около 2 години на този остров на практика в положение на роб. След което те накрая самите, отвръщавайки се от него, го освобождават и той отива пред един друг работорговец на същия остров, който вижда неговите заложби, започва да му дава определени задачи. В даден момент му поставя под негово ръководство целия си имот и неща, които той има. В даден момент той се спрятелява с един от хората там, с който стават приятели, и седейки на брега, те си мислят: даже в момента и някой да ми предложи възможност да се върна в Лондон, тук в Африка ми харесва. И той имал намерение да едно дълго пътуване да направи вътрешността на континента, което би трябвало да трябва някъде около 5 месеца, но искал евентуално с някакъв кораб да направят някаква обмяна на продукти или на неща, които са му били необходими, и той е казал: добре, аз по принцип след 2-3 дена трябва да започна това пътуване, но нека утре да отидем на брега да видим някой кораб, ако дойде в близост, в която може да му подаден сигнал да дойде. И приятелят му казвам: ти въобще спомниш от колко време сме тук, кога е имал кораб, който да приближи толкова, че да му подаден сигнал? И Джонатан отгоре: няма значение, нека все пак да видим, на нас нищо не струва. И по чуден начин идва кораб. Всъщност преди това баща му, понеже известно време не е чувал никакви новини, на 2 кораба, които заминават, ги помолва къде ти да отидат да разпитва за Джон Нютон. И това е бил един от тези кораби, който приближава, и по чуден начин те подават сигнал, той се качва на този кораб, който също е пълен с роби. И на този кораб той преживява изключително голяма буря. Като преди бурята, това, което се случва, в ръцете му попада книгата на Тома Кемпински «Подражанието на Христос», в която е прочел следните думи: «Животът е кратък и неизвестен кога ще бъде неговия край. Сега човек е силен, утре обаче ще умре и ще бъде изхвърлен навън». След това той си ляга и точно в тази нощ всъщност се случва тази силна буря. Другото, което е, Джонатан не е могъл да плува и много се е страхувал да не попадне във водата. И изведнъж той се почувства като когато е бил на 11 години и първата буря с баща си, но сега баща му го няма и той обаче загубва самообладание и казва: татко, помогни ми, ние загиваме. Но в този момент баща му не е до него. Корабът отива към дъното, аз не умея да плувам. Неистово крещи Джон.
повдигайки си ръце към лице към небето, той извика: Господи, помогни ми, моля те, помогни ми, не дави да умра. О Боже, аз знае, че съм грешник, ужасен, и няма друг като мен. Зная, че не съм заслужил Твоята милост, но моля те да се смилиш над мен. Прости за всичко направено от мен и обещавам, че ще се променя. Господи, смили се над мене и съхрани живота ми. И Бог по Своята велика милост чува молитвата на Джон Нютон. След като опасността минава, той е изморен до край. Но въпреки, че е уморен, той не заспива и размишлява за Исус Христос, това, което е прочел в тази книга, за неговата смърт, за неговото възкресение. И казва на себе си: Исус не е умрял за своите грехове. Даже го казва на глас. Той е бил безгрешен. Той е умрял за хората, които са признали своята безпомощност и са доверили своя живот на него. Той е умрял за грешниците, такива като мен. Пътувайки обратно към Англия с кораба, той започва да чете Новия завет. И пристигайки си вече в пристанището, почти накрая, всъщност кораба потъва. Толкова е бил съкрушен от бурята, че едвам е пристигнал до пристанището. И още повече от това нещо, Джон Нютон разбира, че Бог е съхранил живота му и че това е наистина чудо. Това е първата, както самия той се изразява в едно писмо. Има това, ще направя отклонение, има една книга, издана от Нов човек, която се казва Писма на Джон Нютон. Има три писма, които са написани към човек, в който той разказва за различните етапи на развитието на вярващия А, Б и В. И той в тях говори за една първоначална светлина, която Бог дава, и тази светлина постепенно, развивайки се, тя преминава в един изгрев голям. И в този момент всъщност Бог започва да му дава тази светлина в него и тази промяна, като няма да навлизам в повече подробности относно тия пътувания, но Бог във времето работи в неговото сърце. 1750 година, той вече на 25 години, се оженва за Мери Кетуър. Всъщност, връщайки се от това пътуване, на практика Джон е повярвал в Бога, но има още много време, в което Бог ще изглажда много неща и ще му изяснява много неща, които той не разбира. Връщайки се, обаче се оказва, че всъщност мисията, която имал този кораб, нали, да намери Джон Нютон и да го върне обратно в Лондон, за да се види с баща си, баща му вече е обезкуражен, приема една мисия, държавна мисия в Индия, и всъщност те се разминават. И капитана, който е на този кораб, те водят разговори, всъщност се оказва, че е вярващ. И той в много отношения разбира това, което се случва с Джон Нютон, и му дава много съвети. И накрая те се разделят много, така, капитана с бащински чувства към него, и обратно, нали, синовни чувства от страна на Джон Нютон към него. И това, което той го посъветва, виждайки, че, нали, те се разминали с баща си, казва: напиши му за тази промяна, която Бог прави в тебе. Той му написва едно писмо, което прави баща си безкрайно щастлив. И в деня на сватбата, всъщност те са очаквали, че баща му ще се върне. Но няколко дена, той в деня на сватбата получава едно писмо, в което всъщност разбира, че няколко дена преди това баща му си е отишъл. Като му казват: не тъжи, защото твоя баща, всъщност бащата на Мери, казва: Джон, твоя баща умря щастлив човек.
Той знаеше за промените в твоя живот и беше неизказано радостен. Той получи всички твои писма и ги храни и ги пази. За твоя баща те бяха най-голямото съкровище. Като неговите думи са: кажете на моя син, че го обичам и че ще го видя вече на небесата. Това са последните думи на баща му. След неговия, след като той се оженва за Мери, той продължава да няколко години да пътува. Тоест, интересно е, че Бог му дава една светлина, има нов живот в него, но нещата стават бавно и постепенно. Даже той продължава това, което е интересното и фрапиращо, той продължава да се занимава с дроговия на роби. И като той не е виждал нищо смущаващо в това нещо. Мери, която преди това се е молила 8 години за него, значи когато е бил на 17 години, те се оженват на 25-8 години, тя се моли всеки ден. Всъщност това, което тя му обещава, когато той иска ръката и че тя ще се моли всеки ден за него, за да може Бог да го доведе до себе си. И след като се оженват, тя продължава да се моли Бог да му открие, че това, което той прави, не е добро. И той самия, виждайки в тези плавания, че изведнъж започва да губи светлината полека-полека, която е Бог му е дал. Защото вършики тия неугодни неща на Бога, и живейки в така обстановка, защото хората, които са били по корабите, моряците, това са били арогантни хора, цинични, повечето не са имали морал. И това влияние естествено се оказва и върху него. И в един момент, нали, замисляйки се дали да продължи да тези плавания, той каза: Бог все пак е той, който ще ми покаже какъв път да избера и какво да правя. И преди последното плаване, което решава да направи, в един момент, пиейки кафе, изведнъж чашката за кафе се изчупва. Той пада на земята и най-вероятно това е бил някакъв епилептичен припадък, който повече никога повече не се проявява. Самият доктор идва след известно време и не може да установи на какво това нещо се дължи. Което пак виждаме Божия промисъл. Той престава да с тези плавания и казва: явно Бог ме води в това нещо. Започва да се самообразова, да учи гръцки, латински, чете биографии, чете богословски книги и казва: аз съм дължен да се подготвя, защото не знам Бог какво е приготвил за мен. След известно време той става пастир в Олни, където пастирува 16 години. След тези 16 години, още 27 години, той е пастир в Лондон. В един момент здравето на Мери е сериозно влошено. Откриват и рак. И агонията така е била голяма. Съответно и отчаянието и депресията са се опитвали да го обземат в този период, преди Господа да вземе жена му от този свят. И така в 1790 година тя умира на 61 години. И той казва: когато моята жена умря, целият свят умря вместо с нея. Мъката му била голяма. И това е така поредното тежко изживяване за него, обаче нито един ден той не е прекъснал своя труд като пастир. Наблегнах до тук на неговите тежки моменти,
които преди неговото повярване са били причина за това той да се озлоби към Бога. И това нещо е, и това, до което, това озлобление, това, до което го е довело това положение, исках да ви покажа как то контрастира с, въпреки това, което се случва в живота му, контрастира с Божието действие, Божията милост в неговия живот. И всъщност в живота, в неговия тежък живот, който ги имал, и това положение на такъв арогантен човек, показва всъщност в един момент Божията милост, която Бог му дава. И самият той към края на живота си, неговите приятели, когато той вече не е могъл да ходи и да слабо е виждал и се е подпирал с бастун, неговите приятели го съветват, като му казват: не е ли време вече да си починеш и да оставиш пастърската дейност? Той му казва: как може един грешник от Африка, богохулник, да спре да слави Бога? И много се разочаровал от тези молби на неговите приятели и повече никой не се опитва да го убеди в това нещо. Едно от основните неща, които Бог му е дал като дарба, това са писма към хора, които са търсили неговия съвет. Живота, който той е водил на грешник, всъщност в един момент е дал възможност на хора, на много хора, които са грешни и явно, нали, живеят неблагогодно, да търсят, да го търсят. Те са били спокойни да се обърнат като един човек, който е бил като тях. И преживявайки тези всички неща, всъщност това, което се казва за него, е, че той е познал много добре анатомията на сърцето на човек. Познал е неговата греховност, но в същото време е познал и неговата благодат, Божията благодат. И аз не успях да дочета всички писма до край от книгата, но това, което ми направи много голямо впечатление, е точно това. Съзнанието за собствената греховност, за собствената немощ, в същото време милостта към грешника и признаването на Божия суверенитет и на Божията благодат като единствен лек към греха. Това, което прочетох като допълнителен материал за него, разбира се, има много литература. Фактически един от неговите приятели е написал мемуари за него. Това е Ричард Сесил. Даже това, негови са думите, които той го умолява да се откаже, нали, го съветва да се откаже от пастърската дейност. Който иска, може да потърси в интернет. Има ги, да ги прочете на английски. Но аз попаднах на един материал на Джон Пайпер, който разсъждава върху това нещо, което той казва. Аз искам да го видя в Мнозина пастири. Това е огнената защита към истината и в същото време милостта към грешника и към човека. И той това нещо го разглежда в живота на Джон Нютон. И той бил изключително мек, нежен към хората, с които е общувал. И даже самият той казал: 30 години вече Бог ме води и той снишава някои от хълмовете в мене и възвишава някои от пропастите. Аз ли в един момент да очаквам, че
от някой ще има промяна само за 2 или 3 години. И това, което той е било интересно за него, че той е гледал да се опитва да гледа под повърхността, т.е. не да осъжда хората или пък обратно да се възхищава на хората, които наглед нещата при тях изглеждат добре, той е гледа под тази повърхност на човешкото поведение. И другото, което е било интересно, е неговата... Бог му наистина му е дал изключително дар на език и на слово, защото в тези писма, които са написани, изключително убедителни и той в тях е много често е дал изключителни примери, с които той е показвал във всяко едно нещо и в природата, и в хората, той е съумял да види Божието действие и да се възхити на него и да го покаже на другите. И това, което е интересно, преди неговата смърт, вече когато доктора каза, че не му остава много време, идват неговите приятели. И доктора казва, изглежда Джон няма да доживее до сутринта. И той ви извика, за да може в последния час да се види с вас и да се прости. Джон, гледайки на лицата на скъпите си приятели, които са окръжили неговата постеля, и вижда тяхната печала и сълзи и ги пита, защо сте така печални и нима, вие не разбирате, че когато в последния момент, за последен път затворя очи, тук на земята, аз ще ги отворя отново там, където ще бъде много по-добре. Колко е добре да се скриеме в сянката на крилата на всемогъщия Бог. Един от хората е прошепнал и казал, да, Бог е милостив. И Джон Нютън отговорил, ако не беше милостив, как бих могъл да застана пред него? Това са последните думи на Джон Нютън. В тази нощ той умира с усмивка на уста, преживявайки своята жена на 17 години. Той толкова дълго е очаквал среща с своя Господ. И това, което е написано на него надгробен паметник, е Джон Нютън, бивш атеист, работорговец в Африка, е бил чрез милостта на Господа и Спасител Исус Христа възроден, простен и призван да проповядва истината, която той толкова дълго време се е опитвал да се круши. Това е като финални думи. Ако имате някакви въпроси... Да, деца има. Не има деца, осиновили са, не разбрах точно по каква причина, две племеници. И даже след смъртта на, мисля, че на жена му, той продължава да се грижи за тях. Нещо за приятелството Уилбърфорс. Моля? За приятелството му с Уилбърфорс. Не можах да прочита подробности. Всъщност, за неговите приятелства, да, с Уилбърфорс, също бил приятел с него, се наричали малкият Джордж Уайфилд. Мене път Илья Маринов каза, Джон Нютън е много добро продължение на темата за Джордж Уайфилд. Бил е приятел с Джон Уесли. Също. И тук също се вижда неговата мекота и нежност, която, нали, за която споменава Пайпер.
С Джон Уесли са имали нали, разногласията основно относно предопределението и, и Джон Нютън е бил готов и тези в някаква степен смисъл да продължава да общува с Джон Уесли, въпреки тези различия, но в един момент Джон Уесли преминават в един перфекционизъм, който е абсолютно противоречие с, с това отношение, което имал Джон Нютън на търпение, на милост към, към хората. На милост както и търпение към вярващите хора, така и към невярващите. Това, което е било при него, че той както е обичал своето Божие семейство, духовно семейство, така е обичал и, и грешниците. С изключително голяма любов. И това, което той нали, много е държал е в тази връзка, че ако ние не проявиме даже любов в нашите дискусии с хора, които не са на нашето мнение, всъщност ние по този начин разваляме авторитета на учението, което ние защитаваме. Така той говори в случая за калвинизма. Той казва, ако ние с един злобен, жесток дух това нещо го правим, ние всъщност създаваме лош имидж. Разваляме доброто учение по този начин. Това, което се казва ние в Библията, истината с любов. Писал ли книги някакви? Моля? Книги писал ли? Ами, има автобиография, има книги, това, което се сещам, нали, има книга, която е издадена писмата му към неговата жена. Той, докато е бил в тези плавания след сватбата, и е писал по 2-3 писма на седмица. 16 тома, мисля, че има на английски Джон Нютън, които са издадени. Проповеди и това, което каза момче, писма. Само за един, в писмата аз не искам да отречавам, защото тук съм извадил много неща, но само се нахвърлях някой. В писма, тази книга за писмата към жена, към жена си, той пише, тя беше приятен събеседник, най-близкият мой приятел и разсъдителен съветник. Аз много рядко, ако въобще някога съм се разкаял в постъпките, извършени по нейен съвет. Тук даже има някой пък друг е писал тази статия, казва Холивуд не е открил още за себе си историята на Джон Нютън. Може би има преди, че няма филм за него. Но това безусловно е великата история на любовта, пълна с изумителни повороти, това как беше, завои, обрати. А също и за удивителната милост на Бога. Да, всъщност. Да, всъщност той се присъединява към него, наистина, затова му е второстепен на ролята, защото Уилбърфорс е бил водещ в това нещо. Да, той играе ролята на насърчител, вдъхновител, опора. И свидетел. Бил е вътрешен щат. Да, гледам точно на него опит с вълтазовете. Вървам, че Уилбърфорс някакъв път е бил разколебан, тъй като само тема може би 40 години време, докато успее и неговата мисия в парламента английския. И в момента, когато... Кога господам след като умира от мене просто, също така се от него да се смърт. В смисъл, че в тем вероятно на разколебаване, чомата не е това, което ме така подклепил, обещавал да продължи. Съжалявам, че не се спомням името на филма. Не ли чудна благодат? Чудна благодат. Чудна благодат, да. Ами интересен момент, един пастир в съседно място, Томас Скот,
който е бил социанин. Ага. И в един момент той му се е присмивал на неговите виждания относно калвинизма, обаче явно, доколкото разбирам, аз понеже си пускам превод от Google на английски, защото не съм добре с английски, доколкото разбрах, в някакъв труден момент Томас Скот търси неговата помощ, неговия съвет. И просто това, което Джон Нютън е направил за него като, като съвет, като отношение, е обърнал нещата в него и го е променил и го е формирал изцяло. И след което той поема в ООНИ пастируването след него. Че показва се човек. Да. Изключително писмата, които всъщност това е това, което е направил, това, което той го прави в наява явно, той го, това, което той прави в писмата. Изключително лично отношение към, към хората, с които пише. Радикална промяна чрез Божията благодат. Просто е преживял наистина драстично обращение спрямо живота си в бунт срещу Бога. Явно това разбиране и това отношение към хората е изключително и само плод на тая благодат. Да, интересно, че Бог не отговаря на първата молитва, когато го взимат военните и го оставя и го води със своя промисъл. Трябва да научи някаква рация още. Да. Знаеш ли от кога? Той знае ли се от кога започва да пише химни? Ай, мисля, че почти от самото начало. На своето обръщение. Може би самото писане на писма, мисля, че химните, мисля, че е гордо от някакъв. Това, което се сеща на Уилям Купер, който също е писал химни, в последните години има някаква депресия, доколкото разбрах, и той даже мисля, че го е в два периода го е приемал в себе, в тях да живеят заедно. И мисля, че пише нещо друго. 12 години, когато ние живяхме заедно, първите 6 аз се насърчавах изключително много от него, а в следващите 6 години вървяхме заедно в долините на мрачната сянка, т.е. той явно през цялото тежък период за него е, го е подкрепил. Светлана ми подсказва, че 348 песни е написано. Да, те всички са написали изборник, който е бил химните на ООН. И всъщност някой не се знае, нали, дали всички са, но мисля, че около 67 от тях са на Уилям Купер, останалите са на Джон Нютън. Аз не се подготвих много с изключително всякакви подробности, защото това, което исках по-скоро е да покажа всъщност нали, мотото на тази песен «О чудна благодат», т.е. какво се случва в живота му и това, което Бог прави за него. И набръгнах на този момент в разказа си, докато наистина не можах, т.е. не исках да затрупвам с подробности цялата, така да се каже, лекция. Тъй, че от тук нататък всъщност, нали, и остава както и когато слушахме за Джордж Уелфилд, нали, идеята, нали, на тези лекции да събуди интереса на хората и да започнат самите те да четат и да търсят информация. Аз след предишната лекция, която за мен беше изключително насърчителна, продължих да чета за Джордж Уелфилд, което е голямо богатство, насърчение. Тъй, че ви насърчавам поне на български да си купите тази книга, който я няма. Писмата на Джон Нютън. Наистина е насърчително това, което Господ е направил в живота на Джон Нютън.
много е ценно да помня това, че Господ има начин да се справя с планините и да издига пропастите. Да. И в нашия живот и да ни помага да имаме и подобни отношения, да не чрез Неговата благодат. А той когато е бил там в Африка, каква била не? Защо искал да остане? Той е бил помощник на владелците или... Ами той искал всъщност да се отрева от кораба, защото искал, не е искал никой да му дава команди. Но не е знал на какво ще попадне. Острова, кой е бил? Пиренейския залив. Не съм ти забел ли? Още аз след тази история четох. Интересно е, че всички материали показват различни аспекти на тези истории. И аз четох една история, която е малко като повествователно написана, като даже тя има и аз чета всичко на руски. Я има като запис, аудиозапис и има тази история. И в нея много интересни подробности са относно тези всички преживявания на кораба, но там няма толкова точни подробности на местата, които той е бил. И може би от други материали ще се разбере това нещо. Всъщност аз пропуснах момента, защото уж имах на достатъчно време да се подготвя, но повече четях писмата и в един момент малко някои неща накрая ми останаха така като бели петна. В един момент той много жестоко се отнасял към... В един момент той самия е бил капитан на кораб, на който... Но това малко ми се губи в кой момент се случва. Да, и в този момент той се отнася изключително жестоко с робите. Там, където са ги слагали в трюма, са напълнили до отказ трюма, така че който живее, оживее, който умре, умре, това не ги е интересувало. Имало е бунт от страна робите, много голяма част от тях са ги разстреляли, за да потушат бунта. А в дан момент, това, което не споменах, по време на пътуването, той толкова е бил с лошо отношение хората, че всичко се го мрази. Не е имало човек, който да го мрази. Самият баща на неговия баща е бил отчаян от него въобще като човек. И в дан момент няколко души се сговарят да го убият. И наистина пак по Божие провидение, в един момент той, който е бил главния, който тези заговорници, Бог по някакъв начин го умъртви, не мога да се сета как, по какъв начин. И тези останалите хора, просто загубяйки своя водач и по този начин, даже мисля, че и втори човек, който се нема да организира на следващия ден покушението, и той май се случва нещо с него, но това малко ми се губи. Но просто това са чудеса, които и другите така са се отказали, защото просто са видяли Божията ръка в това нещо, че Бог го пази. Което пак е още един штрих върху цялата картина на това Бог как във времето да, се грижи за него и го води към себе си. Но и тази любов на жена най-вероятно също има много така ключова роля в това не само да се промени, но и да стане пастир. Да. Напрак, да, тя го е потикала към всички негови добри действия, го е потикала. Той това казва. Даже не мога да седа дали има съвет, който съм приел и да е имало неуспех. Да съжалявам, да. Тя е чула как майката, нейната майка си си каза, че той ще стане пастир и си каза, аз да. Служен за него, за да се повина пастир. И съдейства. Това го иска да кажа, че още от първата лекция на господин Попратилов, на Станислав, на Илия Маринов, аз съм много насърчен. Макар че сега сме малко хора, обаче виждам как Бог работи. И макар че всички четеме много книги, или малко, по-малко, друго е, когато се видиме заедно
и се насърчим един друг и, и един друг така да се разказвам един на друг за, за неговата слава и за неговото действие. И виждам това, нали, в очите на хората и в сърцата на хората, когато се срещаме. И ние с Станислав бяхме в Панагюрище преди, мисля, 2 седмици. И хората, които там следят в интернет записите, видях, че така са също много зарадвани от това нещо. И като се замисля, изключително важно е тези истини, които на практика реформаторите и пуританите са защитавали и са живяли, имаме днес нужда изключително много от тези истини. И не само да им се, да им се възхищаваме, но, но и да оставим тези истини да, да работят в сърцата ни. И да ни променят. Аз виждам самия себе си как от известно време наличате определени автори и виждам как нещата, за които те говорят, истините, които наблягат, просто как всеки ден ме провокират към една промяна. Даже примерно ще спомена, чета коментари на доктор Мартин Лой Джонс върху проповедта на планината. И това, което от известно време ми се наби така в, в главата и виждам как Бог чрез Святия си Дух в живота ми говори и действа. Там, примерно, нали, малко се отвличам. В един момент човек е много склонен, нали, първо да така мислено си преценява хората, с които се среща, дали работи, дали говори, дали нещо прави. И повече случаи има и много негативизъм в тези мисли към, към хората, с които се срещаме. Нали. И то негативизъм, за тези, нали, гледайки само лошите неща, са много склонни да определят нашето поведение към, към тях на база на тези мисли. И обаче пък Бог ме провокира в това нещо, защото има едно друго нещо, един такъв друг принцип, който ни е в главата. Щом той така, и аз така. И макар че сме християни, това нещо първосигнално излиза в нас като една реакция. Обаче, откакто чета, нали, върху проповедта на планината, това, което Исус говори, нали, за не че трябва само да спазваме някакви външни поведения, но всъщност духа, който е в нас, към, към хората около нас, изведнъж виждам как Бог ме възпира и започва това нещо го променя, което си е цяло чудо. Сам, сам по себе. Започна всъщност да виждам това, което на практика чета и до сега съм знаел, че, че Бог прави в живота на вярващи, но аз виждам как, как, как Бог го прави на практика. Ти върна малко назад към, към Джон Нютон. Имаш ли, можеш ли да обясниш малко за тези три етапа, за които той говори за Абе, Бъде, Сукатената и Пуска? Това, което си спомням, нали, той ги той ги определя така с три термина. Първият етап е, той каза, мога да го нареча ревност. Защото първоначално вярващия, нали, е ревностен за Бога, но но той все още не познава добре Исус Христос. Има моменти, в които не е убеден, че той е прият, че той е простен, има тези страхове. Втория период, всъщност той, нали, това казва, че тези три периода са обосновани на това, което Исус говори за цвят, за клас и за зърното в класа. И втори период го определя като конфликт. Те могат да бъдат намерени по смата. Да. Да, да, да. Малко се зроди. В този контекст, като да. Става въпрос за увереността, за приемането, значи нашех най-интересна лекция на Джо Бики, един от най-големите съвременни специалисти за
върху темата на пуританите, тяното благословие и защото пуританското движение. Той каза, че много повече трудове са писали пуританите върху обращението, увереността в спасението, отколкото върху завета дори. И това е изключително така сериозна и важна тема явно в пуританското благословие. Така че... Със сигурност в третия период, нали, говорим вече за характер. Тоест... Вече няма, не е толкова голяма ревността, но тя преминава в характер и в полове. В това, което всъщност Бог, в зрялост, което Бог да цели в нас. И той казва, нито един елемент от тези три етапа, нали, те присъстват взаимно, но просто целта, нали, зрелостта и плодовете. И това, което е интересно, че всеки вярващ, нали, в даден момент на своя живот си казва къде отиде тази ревност, която имахме, но пък в същото време тази ревност е заменена с нещо много по-ценно. Нали? Той плод, който е всъщност любовта, т.е. идва трудни ситуации в живота ни, идват конфликти, в които хората ни обиждат или не се подиграват, или пък ни гонят, обаче плода, който вече го имаме, едно спокойствие, една увереност и всъщност отвръщане с една любов, което, нали, може само да бъде от Святия Дух. Тъй, че не трябва да се плашиме и да се притесняваме, нали, макар че има една първа любов, която Исус говори, нали, която е забравена, но не трябва да се притесняваме, че този свят, който е бил в началото, той е окапал и е заменен с един плод. Ами добре, някои предложения за следващия път. Хубаво да ги ставим нещата предварително. Ако може да предложа Ралф Венинг. Това, което иска да обсъдим заедно, тая идея, която с момче коментирахме, представлява ли интерес да бъдат редувани тези биографии на пуританите с теми от пуританското богословие? Какво мислите за това? Знам какво да планира нашето за това като събитие в близките месеци. Тоест на практика, нали, освен да разглеждаме биографите, да се насърчаваме на пуританите, реформаторите, идеята е да практическите неща, върху които те са говорили... Християнското богословие и да, приложението и приложение, за да. Днес предизвикателство и приложението за днес, защото това е... Те са изпълнили за тяното поколение това, което Господ им е възложил с Неговата благодат. Ние като поколение един вид стоим върху тяхните ремене така и приемаме. Въпросът е, че в нашето поколение имаме задачи, които Господ на нас не е поставил и черпейки от мъдростта, която Той е дал и проникновението върху писанието, добрия опит и така на нашите духовни родители, трябва да се екипираме да ни служим днес. Това още взето е идеята да надникнем така в богословието на конкретните аспекти от богословието на пуританите, които са така доста добре разгледани в например трудовете на Джо Бики, Джай Пакър има също една добра поредица, т.е. изучаване на Quest of Godliness, книгата на английски, да много скоро и на български да можем да я приведем да има като така, наистина богатство за църквата, защото е добра, се заслужава и така. Също ще си кажа, че се мога да се възползвам от труда на, примерно, на Бики и на други. Да, смисъл, има много, защото това е много голям труд в един момент да можеш всеохватно да видиш определена тема в
ако не всички, поне в една част от пуританите. Хора, които са, са специалисти, които са изучавали, да, са обобщавали, да, доста, например, точно тая книга «Пуританско богословие. Доктрина за живота на Джо Бийки», подредена според основните дялове на систематичното богословие. И той е подбрал точни цитати от автори, които са изключително плодотворни в изучаването на тая тема, например доктрината за Бога. Той много подробно и пространно цитира Стивън Чарнак, който има трактати за съществуването и атрибутите на Бога, и основно това цитира и по същия начин в другите основни дялове така на систематичното богословие. Това е страхотен труд и всъщност той не се ограничава само в областта на догматиката, но дава практични аспекти. Книгата наистина така отговаря на заглавието си, към специални дялове са отделени на практичното приложение на, на богословието. Затова така мен лично ме грабна тая книга, си помислих да го обсъдим това нещо, да ли представлява интерес. Въпросът е да не се бяга от, от работата на Бога в живота на един човек от една страна и неговата, така се каже, насоченост в даден аспект от, от вярата от, от друга. Тоест биографията на един пуритан в всички случаи може да бъде свързана с нещо главно, върху което той е насочил трудовете си, живота си, мислите си. Да кажем, ако ми направи интересно впечатление това, което Джон Нютън е казал, как може Господ да ме търпи мен 30 години, пък аз да очаквам един грешник да се спаси или да се промени за 3 или за 2. Да. Тоест, разбирането за Божията благодат като търпение, като, така се каже, продължителност и дълго търпение в работа на един човек, е показателна за живота на Джон Нютън и за неговата биография. Нали? Ние можем, поне аз за себе си го свързвам така. Или за друг политан може да е нещо друго. Или за Мартин Лутер, това, което аз ви говорих, е, че човекът е мъртъв. И че той трябва и може да се спаси единствено поради Божията намеса в него. Оттам тръгва той изобщо и прави всичко останало, което прави. Така че нали, един човек, Господ работи в него, му задава тема, като той се характеризира. И аз това си говоря мислики, че пък това, което той говори, да кажем в някаква степен на богословието ли, на пуританите ли, систематично богословие, че ако има пък интерес, мога го направим като нещо отделно. Това, което казваш, стане, ще е доста трудно, например, при Калвин, който е много обхватен. Може да вземеш една тема. Да, или да се направи цяла поредица да се разгледат. Това ще е голямо предизвикателство за пастор Игнатов. За който за май месец. Да, ами с него говорим, значи той май месец ще подготви за Калвин. Може ли да дам предложение за дата за май, защото ми се ще да сме тук. Ще изпустим ли я? Ами... Сега говорим за май за Калвин. Да, да, так, добре, можеш. Чудесно, дай да и записам. Ами ако е удобно, 18. 18 май събота е. Трябва, да. Еми той за април трябваше да вземе, защото Ники каза, сега има празници, нали, април. Има празници, трябва да не, решим. Не, ще вървим на април, сега понеже. Да. Мисля, че няма проблем да е на 18 май. Има време, пастор Игнатов, той е... Карен, че е работил доста върху реформацията, Калвин и така, така че предполагам, че е добро време, достатъчно време да обмисли как да... Еми, хубаво е да му се каже, да говори, да се запише, да не ви, да не би как той да е зле. Да, добре. И това още утре може да, ако е тук, да се опишне с него, да знае да го има предвид, да координираме. Да, наистина възможно за него ще е чудесно. При някои от пуританите двете линии могат да се събират, защото живота им е кратък. И центруват върху определена тема. Да, да.
Ами да, ние този вариант също обмислихме, да кажем, да се съчетаят с нещата, защото според мен това е чудесно, това, което каза Стани, е много, много важно, нали, чрез биография да видим как Бог на практика е действал, какво е изкристализирало един вид от живота и от богословието на дадена личност. От друга страна, нали, когато имаме такъв поглед по-цялостен и подреден върху пуританското богословие, това несъмнено са допълват нещата и ни дава така дълбочина и перспектива да говорим защо за пуританско наследство, пуританско богословие, така доста по-добре, защото има много, много пуритани, които несъмнено искаме или не искаме, ще пропуснем да разгледаме и това, което респективно Бог е направил в тяхния живот. Е така. За април? За април, значи там имаме цветница, тържественото влизане на Господ в Ерусалим и Възкресение. Събора. Са нашия събор, да, на 19-ти. Нали така беше? 19-ти и 20-ти, така че... 19-ти и 20-ти. Ами вариантът е 14-ти. Април като малко по-такава време. 13 април. Можем да прескочим април месец и директно за май вече. Това е нещо, което отново трябва да обсъдим, смисъл да споделите какво мислите, дали искате да направим на 13 април. Така сме тръгнали да не разрежем. Не, аз предлагам. Добре. Един път месеца. 13 си за мен е добре. Добре. Окей. Може ли един въпрос? Реконструкцията има ли нещо общо с пуританите? Това е много добър въпрос. Кажа, че аз като тия намислили реконструкция, ще говоря така. Реконструкцията е мека форма на пуританско богословие. И няма, значи, реконструкцията, съвременните един вид представители на това течение се връщат назад към пуританското богословие по отношение конкретно на казусните закони. Значи, въпроса за теономията или реконструкцията е дали казусните закони, които са свързани с така наречената обща валидност или са свързани с 10 заповеди, са валидни и приложими в обществото или не. И отговора на пуританите, ако погледнем това, което в Масачузетс, например, при основанието на колонията, конституцията на Масачузетс, трудовете на Уинтроп, Джон Уинтроп и други пуритани отново Англия, които използват и директно казват, че Моисеевото законодателство е законодателството в тяхната юрисдикция. Това е всъщност, което, нали, съвременните реконструкционисти приемат, нали, и го свързват с оптимистичната исхатология, че във времето, нали, не е диктатура, не е нещо, което се налага, не е нещо, което едно малцинство чрез революция, преврат и така нататък е решено да наложи на мнозинството и така, приема. Така че можем да кажем, че реконструкционистите са легитимни, не единствените, държа да подчертая, не единствените, но легитимни наследници на пуританското богословие. Дори в журнала Християнска реконструкция, който е издаван до 1998 година, има 3 тома, посветени на пуританското богословие, пуританската практика, и са така, могат да бъдат намерени, мисля, че свободно в мрежата. А Ники, всъщност ти каква тема беше казал, че искаш евентуално за свързано с Джо Бик? Мога да говоря за пуританския мироглед. Да,
ако април месец имаме... Аз им пред следното, че тази тема е такава, че даже и да решим да продължим с биографиите, това не е тема, която я почваш и трябва да я довършваш в следващите пъти. Тоест, това е еднократна тема, която обогатява, това върху, това върху което говориме. Защото мисълта ми е, че когато да направим тази тема за другия път и самите ние да се убедим дали да продължим с тези неща, нали, темите, или да оставаме само на биография. Тоест, това няма да попречи на едно продължение, ако решим да останаме само с биографиите, примерно както Станислав каза. Биографиите плюс това, което е най-очевадно свързано с определения човек. Тоест, ако ти имаш готовност за 13-ти, за тебе времето ще стигне, да го направя на 13-ти, защото... аз съм някакъв оптимист за бъдеще, макар че, нали, днеска сме доста малко хора, аз съм оптимист, че Бог работи и ще има повече желащи. Аз мисля, че в даден момент може да има една такава форма, в която извън тия събирания, да има други събирания, в които, нали, да се разглежда систематично богословие. Защото хората имат нужда от това нещо. Макар че то си има училища за това нещо, но пък... Това се случи... Но едното не пречи на другото. В една епоха, която още взето разглеждаме, всъщност образованието е било доста по-високо ниво. В смисъл, хората в църквата са слушали проповеди от час и половина, два, три пуритански проповеди. Разисквали са през седмица, са разисквали, са можели да помнят близо 30 точки според Джо Бийки в книгата «Реформирано проповядване». Той каза, че са имали тая способност тогава наистина да дискутират, да помнят, да разглеждат много дълги получения, експозиторно представяне на писанието. Така че имаме определено какво да наваксаме като начин на учене от пуританските ни бащи. Не, определено темите са важни, защото примерно, нали, тези пуритани, за които четем и слушаме, въпросът е да разберем пък защо техният живот е такъв. Техният живот е една част от нещата, нали, от причините, средствата на благодата, както те са ги наричали. Молитва, общение, спазване на Господния ден, Господна трапеза. И тези теми е хубаво да се разгледат по-отделно, защото липсват като разбиране по-голямата част на днескашния християнски живот. Примерно, това, нали, извън средство на благота, но тогава християните са отделени много време да размишляват върху смъртта. Примерно, ние го знаем тук в България, нали, само секунда, че ми се губят имена. Ричард Бакстър го познаваме, нали, с книгата «Реформирания пастир», но той е написал и друга книга. Много книги е написал, разбира се. Което мен наскоро ми направи впечатление, това е «Вечният покой на светиите». Той е написал по време на едно тежко болезнено, в което не е знал, нали, дали ще оживее. И това е изключително богатство. Човек, както и Джон Ноен каза, колкото повече гледаме на небесните неща, толкова по-малко земните неща, губят своя блясък. И фактически това, което, нали, липсва при нас днес, е времето, в което да размишляваме, което се губим от пуританите. И размишлявах и върху този покой, нали, това наше бъдещо наследство, което имаме, все повече и повече. Това обзема ума ни, душата ни, и все повече и повече. Всъщност и може тогава по-реално, духовно реално да оценим и нашия живот тук на Земята. Лична перспектива е. Да. И това на нас е необходимо, за да може тези плодове, за които говорим,
да се изявят в нас. И това присъствие на, на Господ в нашето сърце и в нашия ум да, да стане все по-всеобхватно. Ричард Бакстър в тази посока говори нещо, което за нас като съвременни евангелисти или протестанти малко не толкова застъпно. Така трябва да мислим за починалите свети с... Първо да отделяме време много да мислим за тях и да мислим с наслада и с голяма любов. Аз честно не съм слушал много проповеди върху тая тема, какво трябва да е нашето отношение към преминалите светии. И явно в пуританските, в смисъл в трудовите на пуританите, има много теми, които за нас са така провокативни и нови. Да, ето казах, както казах за Ралф Велинг, за греховността на греха, това е нещо, което също... Да. Само в този аспект може да разберем какво Исус е направил за нас. Тъй, че решаваме на 13 април. Тъй като трябва да мислим и за по-нататък ни с пастор Тинев, си коментираме скоро, дали е разумно, дали е лятото, когато има почивка, отпуски и така, да планираме, защото трябва да говорим с хора, които да подготвят. Въпросът е, ако има интерес, да действаме от по-далеч, да ги помолим да се подготвят, имаме предвид хора. Общо взето всички събития през лятото има ваканция, но вие може да се прецените дали има интерес. Ако има интерес, може да се продължи лято. Това се зависи от вас, организаторите, и от интереса на хората. Това, което каза, инерцията има резон. Инерцията е важна, изпусне ли се после, да. Трудно се на вас. Добре. Но това, което аз искам да кажа като информация, ако не знаете, че от септември продължава нашето обучение чрез Elias Rigs и септември ще има две съботи подред. Обучението ще мине само в съботите, октомври също две съботи. Следващите курсове ще бъдат май и юни. Чудесно. Събират се, записват се студенти. Да, да. Станислав е, който може да се обръщате за това. Така че двете неща ще си помагат, но трябва вие да решите отново дали в тези месеци, когато има курсове, има две съботи, дали искате да има и пуританска среща. Аз се наричам среща, защото да, не е вечер. Да, то не е вечер. Вечер, защото бях спорноматично, да ги различа, да ли по... Под московски е вечер. Бургаски. Или бургаски. Софийски. Та така, това просто го вметнах като информация. Трябва да държи сватка за това, че ако това се записва и обгледат и други хора, тя инерцията да държи за тях, трябва да поддържам. Да. Трябва да няма хора тук, да няма, да се запише нещо. Да, да. Да. А и пуритани са толкова много, че и темите. Тъй, че няма... Да. Няма опасност да ги изчерпим. Казва, ставай гасва, като влезеш в локалното, колко газ да дадеш. Едно от локалното, ако ще пращам. Тако сме стъпили на Цареградския път. Ами някои се намират в първия етап на... Какво беше? Цъфтежа. На цъфтежа на... Аха, да. Ентусиазма. Първо е така... България ще се прооткрива това пуританско наследство в нашите евангелски църкви. Мисля, че е много ценно да... Това, че се записва, че можем да не се даваме постоянно, все пак да не спираме тази инициатива.
И очаквам се повече хора се включат с презентации на поритани, които са ми направили впечатление. Това, което Илия направи наистина предния път, той каже, на мен Уитфилд ми е много на сърце. Бяхме говорили преди това за някаква тема, друга тема, но в крайна сметка, след като е отделил време от години, така, да изучава живота му, е бил насърчен и видял така ползата, явно е успял да сподели доста добре и да предаде този ентусиазъм, ако съдим по това, което момче каза, че е продължил да изучава живота на Уитфилд. Така че ще е ценно, колкото повече хора се включат да споделят, толкова много по-добре и много по-богато ще бъде.